Здравейте, потребители на YouTube, аз съм Фомеркон, тук както винаги до мен е Примол. И днес ще снимаме трети епизод от нашия Survival. Кажи хай, Примол. Здравейте и от мен. Да. Направихме малко честове, сега ще довършим фермата. О, даже те се подсили сами, виж ги. И събирам малко пшеница. Добре, аз ще слагам семената. Ок. Дай само да не ремуват. Нямам мотика. Това ще се направя. Дай я. Оп. 2, 3, 4, 5. Ей така. Остават ми още 5 семена. И събрахме малко стон. Примерно да прави ли стон слаб? Къде ги ограждам тези стон слабове? Добре. Опа. Не, нищо. Ще взема още каустон да го печем. О, имаме и още кол. Айде се отделим честове. Айде се отделим честове само за храна и такива други неща. Ой. Добре. Има само още едно семе. Сложи последно и тук. Доста. Слагаме и тук честа само за каменните неща. И ще бъде хубаво да направим. Айрон ли ще направи? И ще бъде хубаво да направим ето така. Какъв късмет? Овца точно пред нас. Виж какво съм написал над един чест. Ей, тук ще е храната.
Имам и аз пържоли. Извинете, че само влизам, но компютъра ми е малко слабо. Мгм. Може ли точно да направим на ниво? Мгм. Ще ми избягате социално. Вълна имаме. Вълна. Даде ти, бе! Ама това ще яди, че... Къде е вълната? А. Събери вълна. Добре. Този тук е. Тези тук. Да, наистина. Имаме... не. То сме уби. Кой, бе? Аре, стига, то сървъра PvP ли е? Не, слава. Тос? Искам да ми се Да, карай. света не свърши. Да, имам Само детайлът вече ми свърши. и на мене. Имаме ли още айрон? Мгм. И сигурно в другия епизод ще се възвърнем айтемите. Ние сигурно между епизодите може да потърсим. Ела при мене. Да спираме ли клипа? Айде и аз. И... Това беше всичко от нас, както ние бяхме без туториал. И... Съжаление се изгубихме айтемите, но карай другия път ще си ги възвърнем. И... Чао.